These voyous delita, Fiji costa, Dukengia es naf, Zlata, Genamu, Anka, Dushteriamu, Marika, Ankine drugarka, Baba Stoina, Svetovnica, Dimitraki, Ankin brat, Margaridi, Lekar Grk, Mitiu, Momak Zilubin, Fanka, Gergi i Penciu, Mitiuvi drugari, Raiciu, Sluga, Dvama zeptii, една селенка, момци и муми и други за хоров третьото действие, което започва с сватба. Цигулари. Сцената се предполага у един град в България. Криворазбраната цивилизация. Добри войников. Действие първо. Сцената представлява къщата на Хаджи Коста. Стая, постлана с килим. Надясно мендерлик с наредени възглавници. Наляво маса и столове. Огледало и други. Вратата на стаята иде отляво. Друга врата надясно води в друга стая. Явление първо. Хаджи Коста с потури, ферменя, фес, седнал на мендерлика, с дълъг чибук, пуши, злата, която му носи кафе. Хаджи Коста, като поема чашата, сръбва и намусено. Хм, чувай! Ума си в главата си, избирай! Толкова с пътя става ти казвам, бе, джанам, постави се от тия пущини, мисли за къщната работа. Ама на кого думаш, доварат, ако чуи и ти же чуиш. Посръбва. Злата. То жената кога не е пригодила? Хаджи Коста. Като си се захласнала по тиртях, па не щеш да знаеш, чуи къща ли е или курник. А на дънама? Кога ли же ма вземат дяволите, па же ти кажа аз на тебе едни моди. Посръбва. Злата. А че модите хаджи, нали сега светът гледа пълна друго? Пъни езер, както правят хората. Хаджи Коста. Хората може да покачат и дрънкала, пъни не же стане маймуни. А на дън му? Злата. Ама сега не е като едно времешно, не може без тях, хаджи. Хаджи Коста. Не стига дето прахосваме пари за нищо и никакви парцали, ама като са захласните в тях пущини, па не мислите за вкъщи, како трябва да се наготви и оня. Са бахлаин, толкова като станете, друга работа не ви е научи, а мирът си ви право напустите моди. Гачи сте луди, полудели, подир тях, мирищини. Злата. Па, защо хоратиш тебе, хаджи? Как ще ли сме да не гледаме и друга работа? Яли сега, не ти ли донесох кафето? Хаджи Коста. И за него трябваше два сахата да чакам, а на дън му. За едния време стани, ви си не сте още готови. Манджата ви се още не обрял. Се трябва да чакам. Седнем на софра, дъщеря ни... Тя сея няма, се има да довършва. От зарен на самия няма никаква. Да стане и тя с време като всяко момиче, да вземи да поли на баща си, да попримитее, поочисти из къщи, да ми приготви кафето, да ми побърши калебрите. Злата. Новата и рокля рекох да си довърши по-скоро, че ще и трябва за сватбата. Аз да нагледам къщната работа. Хаджи Косте. Отвратително. Ти ли да нагледаш къщната работа? Очите ти са изгледали, а на дъно? Злата. Амче, Ялина, кафето нали ти приготвих? Па сега ще влязе в мотофака да видя какво ще направи за обяд. Хаджи Кост. А дъщеря ни е тя да не хваща къщна работа, а? Злата. Че сега светят хаджи става други, една майка да речем, дето разбира от сегашното, ни трябва да оставя дъщеря си на мазание, на пране, на промивание, защото че ръцете й се развалят. Седни не бива да готви, защото че от огъня лицето й се разваля. Опръха ръцете по лицето на нашата Анка, каквато се тя е тъй хубавичка. Трябва да бъдят сявга, чисти, бели, меки като памук, па да показва е тъй хе, деликатна, Евгенис. Хаджи Коста, насмешно. Деликатна, Евгенис. Ей, сетне, Злата.
Соедини, и не то штиря има хаджи. По и Господина дарил с ангелска хубост. Нека тя гледа за себе си, па кога излезе пред хора, да бъде отъкмена и уредена най-добре. По най-новата мода, от другите моми да сочи по-горе. Езер, ние ще гледаме колко по-скъпо да я продадем. Хаджи Коста. Я ще тъй ще я развалиш ти с този си мой мускул. Щяла да я продаде по-скъп. Ехей, будала, хората не же гледат ни ръцете и краката, а же питат дали изпечена на къщна работа, дали же я бъде за домашница, а на дън му злата, смело. Дева не же я продам в ръцете на един простак да му слугува като рубиня. Хаджи Кост. Ами, на какъв дявол? Злата. Хилбете, ще си намеря с едно учено усечен се. Хаджи Коста. Толко си отбрала ти сегашното учение, каквото го гледам аз него, не къща, ами курник биля, ниже може да гледа. Злата. Ами защо харчи толкова с пари подир Димитракито ни? Нали да се изучи и па да стане учен? И стана я, виж като си доди от Европата, какъв се изменил. Поприличал на френче, сякаш не и наш син. Езер, учението го изкуси. Хаджи Коста. 1000 пъти пишман станах. Проводя го, че какво? Язък за парите. Сега ми е дошъл учен, че защо ми е кога не каволи нито на чорбачия да отиде, нито на Дюгеня ми да седне. Той се учи, аз харчих с ниет, че челяк же стане. А той, хайма най-половина. Цели ден мутай по улиците с френските чапкани, а на дън му Злата. Той иска пари. Някой голям търговец. Хаджи Коста. Големи търговец же му бъди стегни глава, а той на. Чуваш ли? Нищял чорбаджия на главата си, еме да ходи по кефа си. Пустото им учение, пустото опустяло. За него вяра, почест, срам, страх няма. Като се нарекал еднъж учен, па не ще ти да знае нити за Бога, нити за вяра. А на дън му толкова рекли. Европата, Европата. Ама Европата не гледа като тях на готово. Европата измислила чурлюбин, чурлю марафетя. Потърси като нас прости да им взема паричките. А на дън му, ами нашите учени какво правят? Знае цял да ми удумва, че тъй трябало, че инак трябало. Учени, аз думам то, дето знае да извади някой марифет, че с него пари, да спечели пари. Става. Дай ми тефтерите оттам. Злата, като му подава това три вети тефтери. Ами, да ни проводиш една фусте хумаюн. Хаджи Коста. Доде завива тефтерите в кърпа. Пак хумаюн, май са жени. Злата. Че за новата реоклянка трябва да си направи още една фустезер. Хаджи Коста сърдито. Бехей, глупи, в онзи ден ви проводих един топ хумаюн. Какво го сторихте? Вика на слугата. Райчо, слугата идва и той като му подава тефтерите и ключовете. Надо да отвориш дюгеня, да помитеш и да онодяш там. Райчо поема тефтерите и ключовете и отива. Злата, а че хаджи и той хомайон беше с друго. Направихме кое чершаф и кое рис и кое... Хаджи Кост. Бе вие ли с тези пусти моди ще съборите, а на дън му най-големия му търговец? Излиза. Злата. От подире му. Да забравиш хем. Криворазбраната цивилизация. Добри Войников. Явление второ. Злата. Сама. Злата. Разсърди се. Ей, горко му дошло. Като се нарел мъж, па и момински баща трябва да харчи. Отче как? Ние на мома имаме. Трябва да й правим по модата дрехи. Ей, зер тя, каквато си е тъй хубавичка, модите ми много мязат. Като се накичи, сякаш не е българка. И тая, да не е тъй, до втора ще ли я залюби. Той, зер, не е прост човек, отбира от хубавото. Минянка ми е деликатна, Евгенис, зато и той си обикна до толкова, смира се нея. Хиле пък сега да я види с новата рокля, най-новата мода.
Гаситури и капелото, още толкова ще влезе в очите му. Нали ми казва той мене? Тебе, Анка, ти мяса на съща врънцозойка, като за нея момък няма в града ни. Няма я, нашите муци, никакви простаци. Зная аз. Какво си мисля, че знаят и какво в действителност знаят героите? Баща и нека се одумва. Кой ли ще го слуша? Горко му дошло. Криворазбраната цивилизация, Добри Войников, явление трето. Злата, Анка. Анка, като сочи новата си рокля, с която е облечена. Свърши си я, мане, я явиш. Злата ухилено. А, каква хубавичка! Поизгледва я изотзад. Колко добре ще стои, до суща другата показва. Анка весел. Не ли? Разхожда се по чотрено. Злата, като я изгледва отгоре додолу. Браво! Иди речи, че си българка, де? Никак. Изляна и скована врънцузойка. Добре казва дофтура. Анка наперен. Сега да ме види, тъй. Злата. Много ще ти се радва, твоята обича. Анка. Да си туря капелината, по-добре ще те покаже. Туря си капела и гледа се на огледалото. Явиш сега, мане? Злата. Сега сякаш ще си дошла от аробата. Съща мандама, браво! Нека се пукат душманките. Утре тъй да отидеш на сватба, хем чули? Анка. То се знае. От тази мода още няма никоя. Криворазбраната цивилизация, Добри Войников, явление четвърто. Горните, Марийка. Марийка. О, честита, честита. Анка. Мерси. Ще ли ти хареса? Злата. Как е, Марийка? Не ли сте и добре? Марийка. Чудесна. Злата. По най-новата мода. Видиш ли? Марийка на Анка. По журнала ли си я скори? Анка. Горделиво. Да, по журнала. Разумява се. Злата. Тя нашата Анка, тя си е марифетлия, нищо не се отърва от ръцете. Каквото види под журналата, направи си го тъпка с. Марийка. Да, нейна милост и привира, има дарба за всичко. Анка. Челя като се мъчи. Марийка. Преднела тертипи на европейките. Злата. Не са преднела, ами съща европейка. Марик. Да, съща европейка. Злата. За таква с европейка трябва един европеец, нали? Марик. Нито хорат. Анка. Е, пък и ти, мане, сега няма с друга хората. Злата на Марика. Виж, цир, вир, за цията, какво прави? Да и жив и здрав брат, и той като си дойде от Франция, изучи сестра си на европейски тертип. Марийка. Блазей, че има учен брат. Анка. Марийке, докло ще у дома честичко, па ние тебе ще изучим на европейско. Злата. Да, да, трябва, трябва. Виж нашата Анка как се изучи. Да я чуеш кога се земи с дофтура на приказка. Сал да ти драко да ги слушаш. Марийка. Твоя милост оставя Шанка да се учи на европейско, ами майка ми каквато си е, не би ме оставила да знае, че света ще потъне, особено да приказвам с чувств човек. Пази Боже! Злата. Тебе, майка ти, пък просто пъти ни трябва да изслушаш. Яки на баща ходи да се отдува, ама кой ти го слуша? Ние се караме ела франката. Сега българското ни струва пари, не. Анг. Ако реку аз да слушам баща си, трябва да си остане да слуша бела българка. Простачка. Марийка.
Ви, да, можете ми. Аз да не слушам майка си, която има всичката грижа за мене и от която ми зависи честа злата. Гледай си работата, сега момата сама трябва да си намери честа. Ти нито трябва да питаш майка си, че е жена стара, пой проста. Що ти отбира тя от днешното? Тя си знае, стана хурката. Ти гледай да се изучиш на сегашното, на лафрангата, на цивилизацията. Анка горделиво. Цивилизацията, речи. Злата, ах, тъй, цивилизацията. Марийка. Като българка, кога да я ще бъда в ръцете на един българин, а у нас българите цивилизацията, която ваша милост разбирате, не е още в употребление. Анка. Но трябва ние младите да и турим в употребление. Ако остане на старите глави, 1000 години ще се минат и българите се, тъй прости ще си останат. Злата ухилено. Браво, Санки, се, тъй прости и бълбути. Марийка. Преди тази цивилизация на младите българите имат нужда от положително учение, наука, просвещение. Анка. Твоя милост си взела подир думите на учителката. Къмто Злата. Тя ни приказваше тъй. Злата. Е, хами, разбрала тя, простата българка. Како ли знае тя? Не знае едно бонджор да каже. Анка. Нели ходихме толкова с време? Какво се научихме? Злата. Нищо. Марик. Ако не е друго, то поне какво ще рече истинско образование? Анг. Еха ми, колко не щеш я? Криворазбраната цивилизация, Добри Войников, явление пето. Горните, Димитраки. Димитраки, весело. Бонжур! Анг. Бонжур, моншер фрер. Коман ву порте ву биен? Димитраки. Требиен, мерси, мошер сьор. Злата, ухилено на Марийка. Виж како сладко иди вранцушкото, да ти е драго да го слушаш. Марийка, да. Димитраки, като лави Марийка за ръка. Бонжур, мадмозел Мари. Марийка, не знае французки. Димитраки, но гледай да се научиш, то трябва днес. Злата, трябва, сер. Димитраки. Една мома като тебе трябва днес да знае французки. Да ти трябва още да си научиш да танцуваш на полка, валс, кадрил. Да знаеш как да се отнесеш на един кавалер, когато ти направи комплимент. Как да правиш етикети и други, и други. Злата. Колко е сахато, Димитраки? Димитраки, като гледа на часовника си. Близо пладне. Злата. Люлю, манджата ли съм турила още на огъня, баща ви пак ще гърми. Излиза. Димитраки. И тъй, Марийке, ако желаеш да се научиш на европейските хора и да говориш французки, идвай всякога от дома, па аз ти давам честно слово, как ще се занимая нарочно с тебе, както с сестра си. Марийка. Благодаря, но не ще имам време. Димитраки. О, време. Остави всичко, па гледай да станеш една цивилизована мадмуазела. Марийка усмихнато. Дето не ще го бъде. Димитраки. То е в ръката ми, стига да обичаш. Анка. Не, на милост не може да цени още цивилизацията. Димитраки. Цивилизацията, Марийке, е слънцето на днешния век. Слънце, което грее днес над цяла Европа, дето мадамите са цветето на тази цивилизация. Да, там жените не са като тукашните рубини. Във Франция, а именно в Париж, жената е тъй свободна, както и мъжът. Една демоазела там взема си кавалерина, когато обикнала, па се разхожда с него където си ще. Да, голяма свобода. Анка. Тъй, марийките, европейки, не похващат нищичко. Слугините им вършат всичко. Те само себе си гледат.
Пазят си лицето от слънце, от вятър, пъсътуй си турят вуал сирич булу. Пръцете им се да стоят сяв гъбели меки, носят ръкавички, а снагата им се да стои деликатна, стягат се с корсет, знаеш. Марийка, но ни сякам сме още далеч. Димитраки горделиво. Не е истина, гледай сестра ми. Марийка, нейна милост, да, едничка в града ни. Анка, още, още. Криворазбраната цивилизация. Добри Войников, заявление 6. Горните злата са запретнати ръце. Злата свръснато. Дуфтура иде, дуфтура! Анка. Люлю, аз новата рокля, Злата. А че бир да си по-добре, Марийка, да си ходя, тръгва. Димитраки като и задържа. Що бързаш? Постой, имам да ти кажа нещо. Марийка. Чуст, челяка, срам е. Димитраки. Срам ли? Браво, не те пускам. Злата. Но сега той те завари. Анка, която се гладя. Иде ли? Злата. Стойте ви, аз да замахнете да нема заварите й. Отива до нея и се връща. Люлю, завари ма, ама сега? Криворазбраната цивилизация, Добри Войников, явление 7. Горните, Маргариди, Райчю, който слушал тайно. Маргариди. Като влиза кокетски. Бонжор! Прави комплименти, здрависва с Анка, с Димитракя, когато иска да вземе ръката на Злата. Злата, като му сочи ръцете си. Пардюн, мушу! Маргариди. Паткуа, мадам Злата. Към Анка. Коман саватил, мадмуазел? Анка наперено. Мерси, мусюлю, медесен. Маргариди към Димитракия. Мусю Димитриус. Димитраки. Жву при мусю Маргаридес. Маргариди. Като изважда из джоба си един журнал за моди. Желая да ви срещна и да ви дам журнала, когато приех от пощата. Димитраки, като поема журнала. Да, журнала за моди. Мерси. Анка, свръснато. За моди? Браво! Я да видя монфрер, взема журнала. Ха, видиш, тук има рокля от по-нова мода. Побързах. Маргариди, като изгледва роклята й. Сега ли си я направи? Анка, да, мусю, сега се в тея облякох. Маргариди, а браво, много добре ви хваща. Анка, мерси, мусю, на Злата. Мане, трябва да си направила тази мода, че е по-нова. Злате, стига да кажем на баща ти, па той ще ти вземе. Маргариди. Да, трябва. По нас демуазелите си имат по 15-20 фустани. Димитраки. Разумява се, една дама трябва най-малко за месец по една рокля да взема от шивач. Злата. А, че и нашата Анка до 15 се трябва да ги има. Анка, мисля повече. Злата ухилено. Приказвайте си, ваша милост, аз да си видя къшната работа. Като се покланя на Маргаридия. Адио, мушу, тръгва. Маргариди. Адио, мадам Злата. Злата, като се повръща. Мерсин, излиза. Маргариди към Марийка. Нейна милост, Анка, нейна милост, наша съседка. Димитраки, мадмуазел Мархи. Маргариди, като улавя Марийка за ръка. Драго ми е да се запозна. Зная. Марийка срамежливо. Подобно. Маргариди, нейна милост, имате път на сущо българтарско момиче. Тъй срамежливо. Марийка, имате право, господине, ние българските момичета не сме свикнали тъй лесно в запознавание на чужденци.
Ancă, nenă mi ust, mai că e mai ustarite. Mărgăridică, mărică. Mă molă vini, ni trebuie să slușă te vecii maici te si, te să stari pe i prostii, ce ne znaie ce toși te rece civilizație. Civilizație te iziscvă. E nomu mici le na momadă bădi utvorena, de pricazvă franșmalse din cavalera, ni trebuie să ram. Dimitrache, srămăt pocazvă prostutată. Mărică, azi vervă în srămăt de ce stane, no mumici. Mărgăridi, zina civilizirană, de mă o zelă. Srămăt znaci, nu glăm ni tu imă ideea să sram. Mărică, zina srămăt e guleam neștu, gospodine. Mărgăridicăm Anca Dimitrache. Vedeți li, Bulgarski te maica, как ви мизерабили идеи дават на дъщерите си? Димитраки. За такива стари бранти, холера, холера. Анка. Браво, Димитриус. Такава хората. Маргареди. Негова милост има резон. Такавито стари спират прогреса на цивилизацията, която изискува персоналната, индивидуалната либертате. Ни трябва срам, ни трябва страх. Всички нации в Европа да се прегърнали днес цивилизацията. Само вие, българите, не щете да се конформирате и модификарате. Вие, младите, не трябва да слушате старите ръждиви глави, а гледайте напред към прогреса на цивилизацията. Вие трябва да имитирате като нас, европейци, които визитираме града ви. Да се запознавате с нас и да слушате нашите инструкции. Да гледате как се носим, как приказваме, как седим, как ядем и пием. И вие тъй да се носите, тъй да приказвате, тъй да седите, тъй да идете пиете и... Анка, виж, Марийке, аз не ти ли казвах? Слушай сега, разумя ли? Марийк, разумях на себе си да станем на маймуни. Анка към Магариди. Ах, колко желая да отида на Европата, па зная аз, Маргариди, мадмуазел. И това е възможно, стига да го желаеш от сърце. Анка, мусю, хората ли, да има голая, утре да тръгна. Маргариди улавя Анка за ръка и отвежда на една страна. Същото направя и Димитраки с Марийка и отвежда на друга страна на сцената. Маргариди. Машер Ранет, бъди сигурна как ще видиш скоро Европата, стига да се оставиш на моето диспозиране. Анка. Ах, дано. Маргариди настрани. Нима разумя. Димитраки. Ти, Марийки, не трябва да слушаш вече майка си. Тя е вече стара и умът ти се извял. Аз те обичам като моя сестра, да за това искам да те цивилизарам. Марик, благодаря ти, но тази цивилизация не е като за мене. Маргарит, ма птита ми, там ще видиш много градове, дето цивилизацията е на върха. Анка, ах, Боже, дали ще имам нея чест? Маргариди, ще имаш, маше, ще имаш, стига да ма слушаш. Димитраки, защото ти не си вкусала още цивилизацията, па за това и ти не бозна какво. Марийка, каквото и да е, не е като за мене. Димитраки, не бъди таква, слушай мене, който те обича ми и ти желая доброто. Марийка, стори това добро на друга. Анка, ах, мусю, ла Юроп, ла цивилизацион, Маргариди любезно. Уй, ма птица, ла Юроп, ла цивилизацион, се трежули, треманфиик, жетем тиемон анш. Анка. Като отидем на Европата, ще се науча добре французки, не ли? Маргариди. О, сандут, Димитраки. Язък за хубава нината ти, Марийке, ако не ме послушаш, ти ще бъдеш една ревнива ябълка, хвърлена на свините. Марийка, каквато ми бъде честа.
Димитраки, честят е фрецети ми стига да искаш да те направя честите на света. Марийка, честа ми е от Бога. Анка, надявам се скоро да улесня французките, имам вече начало. Маргарити, о, бъди сигур, шера на нет, кога бъдеш с мен, за 2-3 месеца ще бъдеш цяла французойка. Димитраки, слушай, мама Рике, не се оставай в участина, остави се на мене, инак ще се каеш. Марийка, може да остана и най-съучестна на света, но никога не бих се предала в ръцете на един ергенин. Забавих се да си ходя, тръгва да си отива. Димитраки, ах, Марийке, въздържа я. Постой, аз не съм си свършил още думата. Марийка, моля ти се, остави ма, ще ми се сърди майка. Към другите, прощавайте. Анка, адио, Марийки, адио. Марийка, с Богом. Излиза. Димитраки и настрани. Дебела глава. Криворазбраната цивилизация, Добри войников, явление 8. Маргариди, Димитраки, Анка, Злата. Злата, настрана към Димитраки. Баща ми си доде, минете другата отдая. Димитраки. Мусю Маргаридис, жува пари да минем другата камера. Маргариди. А вълзуродро, мусю, отивам двамата те. Злата на Анка. Хайди ти, да не ти завари тук, па да хвани да вика отгоре ти. Анка. Уф, пък и този татю, не можете посиди още малко на Дюген. Злата. Остави се, той дошел за обеда, още не е готово, че не знам какви ще ги слушам пак. Анка. Куркомо дошло. Отива в другата стая. Криворазбраната цивилизация, Добри войников, явление 9. Злата сама. Злата. Манджата пак не е готова, сега ще хване да гърми отгоре ми. Какво да го излъжа? Какво, какво? Да кажа, месото беше старо, да ни увря, скоро не бива. Той го е купил, знай го. Да река лук нямаше, пък има, вчера го купи. Да кажа, масло нямаше да опража лука, пък и то има. Какво да го излъжа? Какво, какво? А, да взема да изтърси сурника в пепелта, па сол нямаше, тая, сол нямаше. Той му запуша устата нему. Жената трябва да знае да лъжи мъжа си. Просто и у нас дето казва правото. Да се махна аз, да ни ме завари. Да, сяка, че бях се в мотов в фака. Излиза. Криворазбраната цивилизация, Добри войников, явление 10. Райчо, после Хаджи Коста. Райчую, пак не е готово, озарена сам, постирай уши, чакай, ни ти дават барем един дробен хляб да си позалъжиш гърлото. Ама че на врата изпаднаха, ухилено. Ама и чурбачията дойде като ком на празна турба и той же чака. Хаджи Коста. Райчо. Райчо свръснато. Чувам, чурбаджи. Хаджи Коста. Кой беше тук? Райчую. Беше чурбаджи онзи, той е хикими ли, какъв е? Хаджи Коста. Та що търси той тук в къщата ми? Райчо. А че, знае ли чурбаджи, гледам той като доди и чурбаджи, като и ямка, дават с него уста с уста па... Хаджи Коста. Какво па? Райчо. Демек, приказват си. Хаджи Коста. Като какво? Райчую, а че разбирам ли им, дълбоки работата их е врънцушки, измайват съпа Хаджи Кост. Де и чурбаджикът. Райчую, сега отиде в мутофака. Хаджи Коста, беки още не е наготвила. Райчую, не ам, че как. Хаджи Коста, като си повива главата, ях, я рабим, кажи да дойде сам. Райчую, като се обръща, ха, я пали я. Криворазбраната цивилизация, Добри войников, явление 11. Горните, Злата. Злата,
се запретнати ръце. Ди, Райчую? Райчу, я палима. Злата, не знаеш, Хаджи, отюхках са? Хаджи Коста на Мусино. Себе би. Злата, ам нали от зара не се сумясах да прегледам дали има месо? Кога поседнах да гудя на ястието, сумника гледам до сущ празен. Да отиди, Райчо, да купи за в час. Аз нямах пари в себе си, инак до сега щях да го проводя я. Хаджи Коста, като извъща от кисията си пари и на Райча. На, да отидиш качарак да вземиш сол. Райчо, додето върви скоро, препинява се и пада. Хаджи Коста гневно. Чора ладжа! Райчо остава и излиза. Злата. Ще почакаш, Хаджи, доде дойди сута. Хаджи Коста. Заканено. Каква сопа ти са стои тебе? Злата. Че сега аз ли съм крива? Хаджи Коста. Ба, права си като въже в турба, а на дънма. Злата. Да ти се позлатя, се пак лоше ба. Хаджи Коста. Кой беше тук? Злата. Кой ще бъде и бяха? Хаджи Коста. Кои? Злата. Нашите ми се струва беше Марика. Аз се хаджи бях се при огня. Гледах си работата. Хаджи Коста сърдито. Гледал си работата. Каква вещица си ти? Де и Анка? Вика. Анке. Криворазбраната цивилизация. Добри войников. Явление 11-то. Горните. Анка. Анка. Що е тате? Хаджи Кост. Кой беше тук? Злата намига на Анка да не казва. Анка. Беше Марика, батю. Хаджи Кост. Още. Анка. Седне дойде му си у Маргариди, да дири батя. Зе го и излязоха. Злата. А, догадих се аз някой доте. По-скоро, скоро излезе. То му си у Маргариди ли беше? Хаджи Коста. Ще го за Маргариди, ама аз не. Той чапканин да ми стъпва в къщата, че му щупвам краката. Де и нашия магарски син? Злата. Види се, излязъл. Хаджи Коста. Да ми мъкни той мени тука такви са багабонти, че го вземат и него дяволите. Анка. Той е доктор, тате. Той не е лош човек. Хаджи Коста. Ти го разбра, или и ти му се сочиш? Злата, като намига на Анка към Хаджи Коста. Как щяла? Хичас оставям ли я? Хаджи Коста. Бе ти ли знаете каква маймуна си? Вие като видите такви си абанчийски хайти по остави отворени остават, а на дъмо. Пустата вяла франга. Ума си в главата сбирайте. Зере, кога ли жема зема дяволите поживи, кажа аз на вас. Разхожда се. Мене къщата ми не е хан, а на дън му. Анка. Тате, ами хумайон се фусти, донесохте ли ми? Злата. Донесоха ти. Анка. Тате, аз си свърших новата рокля. Я виж, добре ли си я направих? Хаджи Коста. Да се сочиш на онзи чапканина. Анка. Не, тате, аз си премерих новата рокля. Хаджи Коста. Пред този чапканина. Анка, как щяла съм тази, хич да бъде работа ли? Хаджи Коста. Ама ти, що си крива? Маймун, а калията ти майка. Анка, а че тате, пък и ти се я хукаш, се и се сърдиш. Злата, а че тебе баща ти, синко, я те е за нищо никакво ходи да се сърди. Хаджи Коста гневно. Бедата остава да направиш да смях къщата ми, а на дън му. Анка. Уф, тежко ми да слушам. Излиза. Хаджи Кост. Ума си в главата, сбирай. Ти казвам, жено зере. Злата смел. А че какво зере? Е, няма и от хора простаци. Хаджи Коста. Като изгледва криво. Я гледа, я, маскара. Злата. Ам, че не съм ти, рубиня, да ме хукаш ти. Мина се и ничерството. Хаджи Коста, разгневено, като издига ръка на нея. Е ничество ли, гиди резил? Злата побягва и Хаджи Коста след нея. Завесата пада.